Здравейте, скъпи брат и сестри, насърчавам ви с Словото на Господа. Божието Слово е живо, действащо, деятелно, по-остро всеки меч, остро от двете страни, пронизва до разделяне духа, душата, ставите и мозъка и издирва тайните помисли и намерения в сърцето. Всичкото писание Бог вдъхновено е полезно за поука, за изобличение, поправление, наставление в правдата, за да бъде Божият човек усъвършенстван и съвършенно приготвен за всяко добро дело. Божието Слово е изпратено да ни подготви и съвършенно да ни помаже, да ни покрие, да ни екипира за всяко добро дело. Служители на Бога, бъдете насърчени, брати и сестри, скъпи приятели, роднини, близки, сънародници. Искам да ви говоря за присъствието на Бога. Присъствието на Бога, присъствието на Господа. Да го търсим. Ние се нуждаем от присъствието на Бога. Ако погледнем днес състоянието на църквата, ще видим, че наистина се нуждаем от присъствието на Бога. Не чисто просто от капчици, от нещо настръхване, някакви ритуали, религиозни събрания. Ние се нуждаем от реалното присъствие на Бога. Вижте Господ как действа и работи и в Стария Завет, и в Новия Завет. Исус каза, аз ще се градя моята църква на Канара и портите на Ада няма да надалеят. Вижте пророците, вижте Еремия. Бог ни е предоставил мощни ресурси за духовна битка. Апостол Павел ги описва в Ефесяни 6 глава 10 до 18 стих. Поясът на истината, бронение на гран и на правдата, шлемът на спасението, нозет и нобут изготовно за благовестието на мира, мечът на духа, щитят на вярата и молитвите. Бог иска да имаме и Неговото присъствие, скъпи братите, и това е най-доброто оръжие. Мощно оръжие. Никога да не преживеем поражение в живота си. Той иска да изпитаме Неговото присъствие. Всеки ден да бъдем в Неговото присъствие. Когато Бог назначи Еремия, първа глава, той го предупреди, че нацията, народът му, към когото той е призован, в крайна сметка ще го отхвърли заради пророческото му служение. Ще бъде отхвърлен. Бог каза, преди да те оформя в корема, аз те познах. Преди да излезеш от утробата, аз те осветих и те поставих за пророк на народите. Тогава Еремия каза, Господи, Боже мой, ето аз не мога да говоря, защото съм дете. Но Господ му каза, не казвай дете съм. Защото ще идеш при всички, при които те изпращам и каквото ти заповядвам, ще кажеш. Ще говориш това, което аз ти казвам. Не бой се от лицата им, защото аз съм с теб. Бог каза на Еремия, говори истината. Не прави компромиси. Няма значение дали цялата страна, близки роднини и приятели ще се обърнат срещу тебе. Дали ще те предадат, ще те изоставят, ще те критикуват. Ако моето присъствие е с теб, давай, направи го. Когато Божието присъствие е с вас, няма да имате страх, няма да страхувате от нечестиви управници дори. Присъствието на Бога е най-доброто ви оръжие срещу сплашването ви. Еремия каза на Бог, не мога да говоря, дете съм, Господи. Бог каза, ти не само ще можеш да говориш, ще говориш, и но не само това. Но и ще те пратя, където и те пращат, там ще идеш. Това ще бъдат царе, свещеници, обикновени хора, князе. И тези, те ще се опитат да се бият против тебе, но няма да надалеят, защото аз съм с тебе. Приятели, сеячи, когато врагът се надига срещу вас, в семейството ви, в работата ти, или атакува твоите финанси, а ти си сеяч, врагът няма да надалее. Служители, които проповядвате, когато хората се надигнат срещу вас и кажат, че не трябва да се занимавате с греха в живота на хората. Не ги слушайте. Те няма да надалеят. Бог каза на Еремия, говори истината. Не прави компромис. Няма значение, ако цялата страна, близки, роднини, приятели, хората те изоставят и се обърна срещу тебе. Ако моето присъствие е с теб, давай напред. Направи го. Когато Божието присъствие е с вас, няма да имате страх. Няма да се оплашите. Няма да се страхувате от нечестиви хора, зломни хора. Бог ще ни пази от лоши, неразбрани, нечестиви хора. Няма да се притеснявате. Където казва, че не трябва да се проповядва, проповядваме.
въпреки че хора се обръщат срещу нас, ние трябва да продължаваме да държим ръцете си на ралото. Присъствието на Бога е най-доброто ни оръжие срещу сплашването. Просто дръж ръката си на ралото и поддържи по-добри, по-дълбоки взаимоотношения с Отец. Дръж сърцето си смирено и вярата си запалена. Бог ще се погрижи за всичко останало. Дръж сърцето си смирено и вярата си запалена. Бог ще се погрижи за всичко останало. В името на Исус се моля и те благославям. Когато присъствието на Бог се появи и се проявява в живота, ти няма да се страхуваш от това, което хората казват за тебе. Клюки, критики, обвинения, осъждения, няма да се притесняваш какво казват хората. Няма, защото това няма да те засяга вече. Това няма да те унищожи. Това няма да те разруши. Твоите емоции, какви са мненията на хората, коментарите на хората, не е важно. Защото може да ходиш и да живееш с вина осъждение за миналото си, но ти трябва да знаеш, че присъствието на Бога разчупва ярема, вината, осъждението. Защото Римляни 8 глава 1 стих казва: сега няма никакво осъждение за онези, които са в Христос Исус, които ходят не по плът, а по дух. Няма осъждение. Без значение клюки, критики, клевети, обвинения, предателства на хората, фамилиарни, хората, които бягат, уж са с теб, пък са против теб, говорят зад гърба ти, когато присъствието на Бога почива върху тебе. Защото Бог не те осъжда. Ти си свободен от вина осъждение. Никой друг не може да те осъди. Нито мъж, нито жена, нито демон от ада. Няма осъждение. Няма сплашване. Няма страх. Присъствието на Бога върху тебе. Няма никакво осъждение за тези, които са в Христа Исуса. Те са ново създание, ново творение, нов живот, нов човек. Нов дух имат. Бог обеща, когато минаваш през водите, аз ще бъда с теб. И през реките те няма да те залеят. Когато минаваш през огъня, няма да се изгориш и пламъкът няма да те запали. Няма да миришеш на пушек. Дори Исаия 43 глава, 1, 2, 3 стих. Когато Божието присъствие е с теб, можеш да минеш през дълбоки води, но те няма да те залеят. Няма да се удавиш. Няма. Може да бъдеш принуден да влезеш в огнената пещ, но няма да бъдеш изгорен. Може да бъдеш хвърлен в леговището на лъва, рова на лъвовете, но животните няма да те наранят. Те могат да обикалят наоколо, да реват и да се опитат да те сплашат, но няма да могат да ти навредят. В името ни Исус, амин. Когато Божието присъствие е с теб, ще можеш да се изправиш срещу фалшивите пророци на Ваал и да излезеш победител в името ни Исус. Ще можеш да се изправиш срещу критикуващи, злословещи, непокорни хора. Злословещи, непокорни, критикуващи, осъдителни хора. Ще можеш смело да напредваш във вражеска територия с власт, защото знаеш, че не можеш да бъдеш победен поради присъствието на Бога в теб. Можеш да маршируваш напред, да ходиш напред смело за спасяването на хора от самите порти на ада, защото имаме най-доброто оръжие да довеждаме души в царството. Божието присъствие в нас за това. С Божието присъствие, което пребъдва в нас, в теб, в мен, можем да преминем през всеки потоп, можем да преминем през всеки огън, можем да преминем през всяко изпитание и ние не просто ще оцелеем, ние ще преминем с победа повече от победители, защото Господ, Неговото присъствие е в нас, с нас, около нас, за нас. Направете тази изповед, декларация на вярата. Аз няма просто да оцелявам и да оцелея. Ще победя, защото Божието присъствие е с мен в името на Исус Христос. Бъдете насърчени и благословени, за да изпитате победа в духовната война. Скъпи брати и сестри, трябва да сте правилно позиционирани, да си знаете мястото, църквата, служението, да бъдете верни на Бога. Някой от нас не изпитва този вид победоносен християнски живот, защото умовете ни са промити, затрупани с негативни неща. Негативни неща има в нас. Много от нас са продукти на нашата среда, къде сме израснали, ние сме плод на тази среда. Много от нас са в плен на миналото. Други са обвързани с традиции, ритуали, културата, нещата от миналото, живота и средата. Но Бог въвежда своя народ в нова позиция на сила, позиция на победа, позиция на власт, позиция на царство,
Поставете това в духа си, приятели. Времената са важни за Бог. Сезоните са важни за Бог. Бог избира конкретни времена и сезони, за да направи конкретни неща. Библията казва, всяко нещо има своето време. Има време за всяка цел под небето. Има време. Еклесиаст 3 глава, 1 стих за всичко. Бог е Бог на плана, Бог на целта, Бог на дизайна, на стратегии. Няма нито един план на Бог, за който да не е определил точно време за проявяването му. Казвам ви, сега е времето за проявлението на Божието присъствие. Но ако искаме да преживеем истинското проявление на Бог, Неговото присъствие, трябва да има вик в сърцата ни, в духът ни, който да отеква в духът ни наистина, в живота ни, в семействата, в служението, в народа ни, който отразява този на Моисей, който заявява, ако Твоето присъствие не върви с мен, не ни извежди от това място, Господи. Ако Твоето присъствие не върви с нас, не ни извеждай, Господи. Твоето присъствие, Господи. Присъствието на Бога отнема всеки страх, всяко сплашване, всяко осъждение. И ние сме готови нещо да се случи в нас и чрез нас. Позиционирани сме за победа в името на Исус. Готови ли сме нещо да се случи в нас и чрез нас, когато Божието присъствие е в нас? Ще бъдем готови. Да, ние никога няма да бъдем готови от само себе си, но Неговото присъствие ще ни подготви да бъдем позиционирани на правилното място, да си знаем своето място. Нека изпълним Божията воля, нека дойде Божието царство и нека се прослави Неговото име, Неговата слава и величие да бъдат в живота ви. Бъдете насърчени, благословени, силни в Господа, в името на Исус. Насърчавам ви и ви благославям. Споделете това послание за присъствието на Бога. Дръжте ръцете си на ралото. Стойте смирено пред Бога. Дръжте вярата си запалена. И Бог ще се погрижи за всичко останало. Неговото присъствие. В името на Исус. Амин. Бъдете насърчени и благословени. Моля ви, споделете и бъдете благословени от това кратко послание. Амин.